Менторската програма много ми харесва и тя буквално ми преобърна усещането за новите технологии. Да, за мен са нови, за вас младите са неща, които са ви ясни, но начините, подходите, отношението, за мен е супер важно това човешко отношение, което ми дава приоритет. Защото ако примерно с моите възможности, които имам, нали, така, беше по-хард отношението, сигурно ще ги избягам от това. Първо самото излъчване, начина ви на взаимодействие с хората в цялата група, не само с мене, то звучи изключително лично, лично към всеки един. И то е така, и защото гледам и разни други курсове, виждам, че това, което вие давате, го давате на 100%, давате го от сърце и не го давате с готовност или така някакво доказване или показване, защото това е супер навярно. Когато нещо го даваш от сърце и го даваш с много любов, то се случва. И аз съм така удовлетворена от това, че и на мен ми се получава начина, по който подхождам с пестовни програми. О, жени се разплака! Да видите как ни и до мен. И мен ме разплаквате. Благодаря ви, момичета. Аз да се предложите. Как се знае? Ох, Ами... ами... Да. Ами, малко ми е по-спокойно сега, ако трябва да съм честна, въпреки че има доста нови неща, които трябва да усвоявам, но ми е по-спокойно, защото има кой да ги погледне и да каже, бе, дайте да доразградиме, дай това да направиме, което се случи. Впечатляваше в себе си. Например, с капта, софтуерите, как се справиш, но се знаеш изключително добре. Просто имаш гражданите, имаш става един скок, голям скок отнагоре и Да, определено, защото имахме поставено и едно такова предизвикателство да работим по двойки, което е супер, да си подпомагаме заедно, което е много добре и разменяме контакти. Така че вече част от дамите съм ги канила тук в това заведение и в офиса са идвали на презентации. Важното е, че нали, всеки вече започва да осъзнава потребността от собствената сигурност и отговорност за това как да преследва собствения си живот по-спокойно и да си мисля за себе си, за децата си, за пътуванията си, както и аз обичам. Това. Така че има доста така, нали, ако мога да го наречем като кухички, което вие ни учите в нашата менторска програма. За една жена основно кухата искаш ли да пътуваш? Да ти покажа ли как? Така че большинството от тях дори и тук се плащат в тази посока, че действително трябва да мислят за себе си, дори в посока да се наслаждават на живота си в един по-добър мащаб.